за да стигнеш до мен. Планините ще преместиш, враги ще прогониш, за да стигнеш до мен. Лъжите ще пребориш, стените ще събориш, за да стигнеш до мен. Планините ще преместиш, враги ще прогониш, за да стигнеш до мен. Лъжите ще пребориш, стените ще събориш, за да стигнеш до мен. Планините ще преместиш, враги ще прогониш, за да стигнеш до мен. Лъжите ще пребориш, стените ще събориш, за да стигнеш до мен. Съкрушаваш свята и безкрайна Божия любов. Да измиваме, измива моя грях. Не я заслужавам, моят грех. Даде себе си за мен. Съкрушаваш свята и безкрайна Божия любов. Съкрушаващата и безкрайна Божия любов. Тя издигаме, привличаме, измива моя грях. Не я заслужавам, но я приемам, даде себе си за мен. Съкрушаващата и безкрайна Божия любов. Татко, ние ти благодарим тая вечер, този ден, за тая безгранична любов, която се протегна от небето и дойде да ни спаси нас, които бяхме Твои врагове. И сега взимаме властта, която имаме в името на Исус, за да вържем всяка атака, която се издига срещу нас или срещу познаването на истината. Аз пленявам всеки разум в името на Исус. Амин. Да се подчинява на Христос. Амин да бъде. Господи, ние се молим всяка крепост да падне и се молиме духът на мъдрост и на откровение да почива върху нас, така, защото ние да те познаем, да познаеме надеждата, към която си ни призвал, да познаеме силата на Твоето възкресение. Господи, ние се молим тая вечер Ти да бъдеш между нас чрез Святия си Дух. И нека Святия Ти Дух да трансформира сърцата ни. Аз се моля, аз знам, че Ти само в една единствена вечер, в един единствен миг Ти можеш да ни докоснеш по такъв начин, че живота ни повече никога да не бъде същия. И аз се моля, направи живота ми такъв, че в края на дните си да няма нищо, за което да съжалявам и да мога да кажа като апостол Павел: вярата опазих, попрището свърших, от сега за мен се пази венеца на славата. Амин. Аз те моля в името на Исус това да го каже и всеки един от моите брати и сестри тая вечер. Амин. Ние даваме себе си и ние сме на Твое разположение, Господи Исус, и се молим, работи в нашите сърца, трансформирай ни, променяй ни и нека славата да бъде само и единствено на Тебе. Святи Дух, Ти си добре дошъл на това място. Амин. Издигни името на нашия Господ и Спасител Исус Христос. И дай откровение на Твоите светии, за да могат те да ходят в истината. В името на Исус се молим. И нека всички заедно да кажем едно силно Амин. Амин. Моля те да стиснеш някоя ръка, моля те да се усмихнеш на някого, да благословиш някого, да се зарадваш на някого и да седнеш в Божието присъствие. Добър вечер още веднъж на всички. Радвам се, че мога да ви намерим в Божия дом тази вечер. Благодаря на хвалението.
радвам, че тази вечер вие се намирате в Божия дом и вярвам, че Господ има за нас добри неща, които да ни каже, да ни докосне, да ни насърчи, да ни говори. Амин. И ще говорим тази вечер, ще дадем думата на нашия гост, скъп мой приятел с неговата съпруга, Стивън Хеджис. Вие знаете за него, той е много известен. Също неговата съпруга Деби е тук с нас. Ако Стивън реши, може да я представиш или да й дадеш дума. Аз искам само да ви прочета един стих и да ви кажа две неща. Всъщност няколко стиха ще прочета и ще ви кажа две неща. Аз си спомних, докато хваляхме Господа за Йов. Помните ли Йов, как в края на... Той говори много неща. Той говори, на приятелите си. И по едно време говориха всички приятели. Йов говори и по едно време Бог започна да говори. И когато Бог започна да говори, Бог започна да му задава въпроси. И аз искам да ви кажа, като Бог започне да ви задава въпроси, то не е, защото той не знае отговора. А защото като ти задава въпрос, ти започваш да осъзнаваш неща. Когато Господ пита Каин, къде е брат Явел, всъщност не пита, защото не знаеш. Защото малко по-късно може да видите стиха, в който се казва: в братовата ти кръв вика от земята към мен. Така че Бог знаеше какво е станало. Ако Бог задава въпроси, то е за да те накара теб да осъзнаеш нещо. И когато започна Бог да му задава въпроси, най-накрая Йов започна с тия думи. Последната 42 глава, 2 стих надолу. Казва: зная, че ти можеш всичко. И нито едно твое намерение не може да бъде възпрепятствано. И после Йов продължава и казва: ти попита, кой е този, който скрива съвет без знание? И така, аз говорих това, което не разбирах. Неща твърде чудни за мен, които не познавах. Слушай, моля те, и аз ще говоря. И аз ще те питам, а ти ме получавай. И чуйте какво казва. Слушал бях за тебе със слушането на ухото, но сега окото ми те вижда. Затова се гнося от себе си и се края в пръст и пепел. Понякога ние живеем в грехове, понеже не знаем кои сме и какво представляваме. Но понякога Бог ще ни говори на сърцата, така че да видим кои сме. И когато видим кои сме, ние ще дойдем до покаяние и ще дойдем до промяна на нашите сърца. Така че всичко е от Бога, чрез Бога и за Бога, както казва Словото. Аз помолих Стивън да дойде да ни получава в неща, които за мен са чудни, за мен са интересни, понеже един пастир преди всичко и над всичко има задължение да получава цялото Божие Слово. И мой ангажимент е да получавам или да създам условия да се получава цялата Библия. Аз искам, понеже в нашата църква не сме говорили за тия работи, искам да получаваме за какво предстои да се случи в последните времена. Всички вие ще бъдете предупредени днеска и утре какво Словото ни казва за последните времена, как да се приготвим за тия последни времена, как да живеем в тия последни времена. И вярвам, мили приятели, че след този ден и след тия 2 дена, 3 дена, петък, събота и неделя, вярвам, че живота ни ще бъде, ще видиме неща, за които сме слушали, и вярвам, че ние ще бъдем трансформирани. Утре сутрин започваме от 10 часа. В неделя започваме от 10:30. В неделя Стивън ще се моли за болни, така че ти от вас, които имате нужда от изцеление, заповядайте, ще се молим, ще ви помажем с масло. Отзад имаме една кутийка, която на изхода може да я видите. Ние събираме в момента и в неделя ще имаме специално дарение за нашето излъчване. Скоро ние ще започнем да излъчваме по Българска християнска телевизия нашите богослужения. За целта са ни нужни подкрепа финансова, така че много ви молим в неделя да се подготвите, ако ще дойдете в неделя, да ни помогнете, защото това струва някакви пари. А в същото време, ако няма да бъдете в неделя, искате въпреки това да помогнете, може да го направите в кутийката. И второто нещо, което исках да ви направя като съобщение, утре сутрин започваме в 10:00 и ще продължим докато Господ е казал. И вярвам, че ще бъде много добро. Не изпускайте. Понякога ние идваме в петък и в неделя, изпускаме съботата. Не ги изпускайте, защото аз познавам Стивън добре, всяко едно поучение ще бъде надграждане над следващото. И за да видиш цялата картина, ти трябва да си на всяко едно от тия поучения. Амин. Още веднъж добре дошли на всички. Много се радвам, че ви виждам. Вярвам, че добрия Господ няма да ви остане длъжен. Нека да приветстваме Стивън Хеджис. Thank you. Represent Debbie, Miss Debbie. She doesn't want to stand up. You don't want to stand up. You sure? First thing we need to do this evening Първото нещо, което трябва да направим тая вечер, is to establish certain rules about how to interpret prophecy.
е да установим една основа за това как ние трябва да тълкуваме пророчествата. Now, many of the prophecies in the Bible have been fulfilled. Много от пророчествата в Библията са били вече изпълнени. However, there are many prophecies that have not yet been fulfilled. А също има и много пророчества, които все още не са се изпълнили. If we look at the prophecies that have been fulfilled, Ако погледнете пророчествата, които са изпълнени, we'll see that every one of them has been fulfilled in the absolute literal sense. и ще видите, че всяко едно от пророчествата са били, тия, които са били изпълнени, са изпълнени в абсолютно буквален смисъл. So let's just look at an example. Нека да погледнем един пример. Let's go to Matthew chapter 24, Нека да погледнем Матей 24 глава. and we'll read verses 1 through 8. И ще прочетем от 1 до 8 стих. Shall I read them? Yes. И там се казва следното. И когато Исус излезе от храма и се опитваше и си отиваше, учениците му се приближиха да му покажат сградите на храма. А той им каза: не виждате ли всичко това? Истина ви казвам, няма да остане тук камък върху камък, който да не бъде сринат. И когато седеше на Елеонския хълм, учениците дойдоха при него насаме и му казаха: кажи ни кога ще бъде това и какъв ще бъде белегът на твоето пришествие и за свършека на света. Исус в отговор им каза: пазете се да не ви подмами някой, защото мнозина ще дойдат в мое име, казвайки: аз съм Христос, и ще подмамят мнозина. И ще чувате за войни и военни слухове, но внимавайте да не се смущавате, понеже тези неща трябва да станат, но това още не е свършекът. Защото ще се надигне нация против нация и царство против царство, и на разни места ще има глад, епидемии и земетресения. Но всичко това ще бъде само началото на страданията. Now, in these verses, Jesus makes 5 predictions. В тия стихове нашия Господ Исус прави 5 предсказания. The first is that not one stone in the buildings of the temple of Herod will be left on top of another stone. Едно от пророчествата беше, че в храма, който Ирод построи, няма да остане нито камък върху камък. Now, if it's possible right now to go to the place where Herod had these buildings, И сега е възможно да отидете на място, където беше тая сграда in Jerusalem, в Ерусалим, and you can walk around that area. и вие може да се разходите в тая област. Notice I said you can, I can't. И забелязвате ли, че казах, вие може да отидете, аз не мога да отида. Jews are not allowed up there, but Gentiles are. Евреите не им е позволено да отидат на това място, но на езичниците могат да отидат. One of the advantages of Google, though, is you can do the search by image, and you can look from. Обаче за радост има Google, чрез който ние можем да погледаме Google Earth, примерно, и можем да видим нещата там. And you'll see that there is no trace of the buildings that Herod Вие built. ще видите, че на това място, за което Христос говори, няма наистина камък върху камък, никаква следа от сгради няма там. Everything was destroyed so completely Всичко е било толкова добре разрушено, that nobody is even sure where the holy place and the holy of holies was. че никой не знае всъщност къде е бил Светая Светих дори. That's complete. Това е напълно разрушаване. Exactly the way Jesus said. Точно начина, по който Господ каза. The second prediction Второто предсказание, което той направи, was that many would come and claim to be the Christ. той каза, че много ще дойдат и ще претендират или ще казват, че те са Христос. And in every century there's been someone who's claimed that they were the Christ. И във всеки сезон, всяко столетие, всеки век е имало някой, който се е изправил и е казвал, че е Христос. The third prediction is that you would hear of wars and rumors of wars. И третото предсказание, което виждаме в този пасаж, е, че ще видите войни, ще чуете за войни и за слухове за войни. Now, for the younger people, it's probably difficult to understand И this. за по-младите хора може да е трудно да го разберете това But нещо. when I was young, Но когато аз бях млад, it was possible for two countries to go to war. беше възможно две страни да започнат война. For the war to end, И за да свърши войната, and then we still hadn't heard about it. и понякога войната свършваше, а пък ние още не бяхме чули, че е свършила. Или че е започнала. It could take 6 months for me to send a letter from where I live to where my relatives lived. И понякога отнемаше 6 месеца за едно писмо, което аз написвах, докато стигне до моите роднини. 6 месеца. Now I think it's very strange. Сега аз мисля, че е много странно време. Monday morning I got up and wrote a letter to my son in California. Понеделник сутрин аз трябваше да напиша едно писмо до сина ми, който живее в Калифорния. Of course it was an email. Защото, разбира се, имейл му писах, не на ръка.
And he received the letter the day before I sent it. И той получава това писмо заради часовата разлика деня преди аз да го изпратя. Because it was still Sunday where he was when it was Monday Защото where I все was. още беше неделя там, където той беше, пък аз го написах в понеделник. And now with the internet and smartphones, И сега с интернет и с тия смарт телефони, within minutes of a war breaking out, everybody in the world can know about it. за минутки буквално нещо, което се случва и целият свят може да разбере за това, което се случва. And yeah, absolutely. For somebody in my generation, this is absolutely amazing. И за някои хора от моето поколение това е абсолютно удивително нещо. The fourth prediction is about famines. И четвъртото предсказание is about Famines? за гладове и епидемии. And no matter where in the world a famine takes place, И без значение къде по света има глад, we know about it immediately. ние веднага научаваме за този глад. It's strange. We can actually hear about it here before the people living there know about it. И понякога се случва така, че ние можем да чуем за глад, който се случва някъде преди хората, които са в глада, да разберат, че е там, че има такова нещо. That's happening right now in Mozambique. Има такъв глад има в момента в Мозамбик. And we're seeing live on television. И ние гледаме тия неща лайв по телевизията, на живо. And because they don't have electricity, they're not seeing it. И понеже те нямат електричество, те не ги виждат тия работи. Very strange world we live. Много странен свят живеем. The fifth prediction was about earthquakes. И петото предсказание е за земетресенията. Now, on my computer I have two websites saved to my favorites. На моя компютър аз имам два уебсайта, които са запазени в моите любими сайтове, които аз отварям лесно. They are just about earthquakes. И те се отнасят само до земетресения. And they tell me about earthquakes that can happen anywhere in the world. И те казват, че земетресения може да се случат навсякъде по целия свят. Even if nobody's living there. Дори и когато никой не живее там. Even if no one's living where the earthquake was. Ако никой не живее там, където има земетресение, тия сайтове ми казват, че и там е имало земетресение. 5 minutes after it happens, it's listed. След 5 минути след като се случи земетресение, дори на безлюдно място, аз научавам. In fact, as I wrote this, I decided to check one of those websites. И докато аз писах моите записки, реших да погледна един от тия вебсайтове. It said 23 minutes ago there was an earthquake in North Alaska. И казват, преди 23 минути имаше земетресение в Северна Аляска. 163 earthquakes in the last 24 hours. 163 земетресения за последните 24 часа. 850 in the last 7 days. 850 през последните 7 дена земетресения. 3,656 earthquakes in the last 30 days. 3656 за последните 30 дена земетресения. 3560 земетресения за последните 30 дена. And 90,311 in the last year. През последната година имало 90,311 земетресения. I didn't even know there were so many earthquakes took place in a lifetime when I was Аз young. даже не си мислех, че толкова земетресения се случват и в живота на един човек. You know? And everything Jesus said is happening exactly the way he said it. И всичко, което Христос каза, се случва точно по начина, по който Той казваше, че ще се случи. We don't have to spiritualize his words. Ние няма нужда да направим тия неща, да ги правим свръхдуховни. We don't have to ignore any of the words. Няма нужда да игнорираме и да пренебрегваме което и да е от думите на Христос. We don't even have to change one word. Ние дори няма нужда да променяме Словото и думите на Христос. He says you will hear about it. Той казва, вие ще чуете за тях. And it's amazing. Това не е ли удивително? They've been fulfilled exactly the way he said. Те са били изпълнени точно по начина, по който Христос ги каза. Now, I remember when I was young, somebody told me that there were 72 prophecies in the Old Testament that had been fulfilled. Аз си спомням, че когато бях млад, някой ми каза, че има 72 пророчества в Стария Завет, които са били изпълнени. And he said everyone has been fulfilled exactly the way the И Bible той says. каза, той, който ми казваше тогава това нещо, ми каза, всяко от тия пророчества са изпълнени буквално, точно по начина, по който са били изговорени. So now what does that tell us about the unfulfilled prophecies? Какво обаче сега ние научаваме, като знаеме това, какво ние научаваме за неизпълнените пророчества? They'll be fulfilled exactly the way Че the те Bible ще says. бъдат изпълнени точно по начина, по който са казани. So now let's go to Revelation chapter 20 verse 4. Нека да отидем в Откровение 20 глава, стих 4. И там се казва, и видях престоли, и седнах на тях, и
И седнаха на тях и им се даде да съдят. Видях и душите на онези, които са били обезглавени заради Исусовото свидетелство и заради Божието Слово, и които не се бяха поклонили на звяра, нито на неговия образ, и не бяха приели белега на челото си и на ръката си. И те оживяха и царуваха с Христос 1000 години. Now, every year, at least once, somebody asks me this question. Всяка година, поне веднъж някой ми задава този въпрос. What is the mark of the beast? Какво означава този белег на звяра, за който казва Откровение на Йоан? It's very interesting to me. In most cases, they haven't read the full verse. И за мен е много интересно, защото обикновено тия, които ме питат, не са чели целия стих. Because if you read the verse, it's not really about the mark of the beast. Защото ако четеш този стих, ти ще видиш, че не става въпрос тук за белега на звяра. The focus of this verse Фокуса и целта на този стих is that there are people who are going to reign with Jesus for 1,000 years on the earth. е, че ще има хора, които ще царуват с Христос за 1000 години на земята. There's just one little part about the other thing. И това е една малка частичка, която ни говори за белега на звяра. The purpose of this verse is to motivate us. Целта на този стих е да ни мотивира. So that when persecution comes, Така че когато гонение за Христос дойде, we will be strong. ние да бъдем силни. And we will know there's a reward for what we've suffered. И ние да знаем, че има награда за онова, за което сме страдали. And those who are martyred for their faith will rule. И тия, които са били убити и заклани заради вярата си в Христос, ще царуват с Христос. Now it's important to notice something it says about the mark of the beast. Важно е да разберем нещо, което се казва за белега на звяра. Does it say it will be on their hand or in their hand? Казва ли, че ще бъде на ръката им или в ръката им? Ah. So it can't be a chip. Така че не може да бъде чип в такъв случай. You see, you would have to change the text in order for it to be a chip. Вижте, за да бъде, да го направите това да е чип, трябва да промените текста. It says it was going to be on. Казва Библията, че ще бъде на ръката. On the forehead. На челото. You have to pay attention to every word in the Bible. Вие трябва да обръщате внимание на всяка дума в Словото на Бога. Now, it's important to understand certain things first before we talk about the mark of the beast. Има нещо, което ние трябва всички да разберем преди да говорим за белега на звяра. The first thing is we have to understand that God has a purpose for this age in which we live. И първото нещо, което трябва да знаем, че Бог има план за века, в който ние живеем. And the Bible gives us an outline of the program of God for the end of this age. И Библията ни дава програма за края на света. And the Bible tells us what will happen at the beginning of the next age. И Библията ни казва какво ще се случи в началото на следващия век. And all of these things are clearly revealed in the scriptures. И всичките тия текстове са ясно обусловени и показани в писанията. Now, my Bulgarian is not great, but my Bulgarian is good. Моя български не е велик, обаче е достатъчно добър. And I know this doesn't say to hide. И знам, че тая дума не означава да скриеш. Is that right? Така ли е? I know when I see this it means to open. Аз знам, че когато видиш тая дума, тя означава всъщност да отвориш, да ти се открие. First time I came to Bulgaria, първият път, когато дойдох в България, I had to try and find out when stores would be open and when stores would be closed. Аз трябваше да се науча как да разбирам кога магазините са отворени и затворени. And I learned two prefixes. И научих две представки на думите. От and zat. От и зад. So I could look at the sign and tell whether the store was open or closed. И така можех да разбера кога магазините ще бъдат отворени или затворени. Now, people seem to read the book of Revelation as if it's something that's closed. И хората четат книгата Откровение като нещо, което е много потайно, затворено, неразбираемо. They're looking for a secret hidden thing. Те търсят някакви тайни, скрити неща вътре. But that's not what it says. Обаче не е така се казва книгата и не затова е написана тая книга. I have read so many books about the book of Revelation. Аз съм чел толкова много книги за книгата Откровение. And it's amazing to me some of the differences in these books. И е толкова удивително как толкова разлики има в коментарите към книгата Откровение. You know, I have one commentary. Имам един коментатор на Откровение. And when it talks about the white horse, и когато се говори там за белия кон, it says that's obviously Satan sitting on that white horse. И този коментатор казва, очевидно това е Сатана седящ на този бял кон. And then I have another commentary. И тогава чета някой друг коментатор и друг коментар. It says we know it's Jesus sitting on the white horse. Той казва, аз знам обаче, че това е Исус на белия кон, не е дявола.
Well, at least one of those commentaries is wrong. И поне един от тия два коментара са грешни. Probably it could be that both are. А може и двата да са грешни. Because you see, they're looking for something secret and hidden. Защото те търсят нещо скрито, тайно. When you interpret a passage of Scripture, когато ти интерпретираш пасаж от Словото, it's important to use Scripture to interpret Scripture. трябва да разбереш, че писанието обяснява самото себе си. Every prophecy that's given to us about the end of this age Всяко пророчество, което е казано за края на този свят, requires that you know the biblical definition of that image. и изисква ти да знаеш библейската дефиниция на този образ, който е представен в Откровение. And all the images in prophecy are clearly defined in the Bible. И всички образи и пророчества в Библията са много ясно дефинирани в Библията. So if you want to understand the mark of the beast, Така че ако ти искаш да разбереш белега на звяра какво you look in означава, the Bible ти трябва да потърсиш в Библията обяснение какво то означава. for other verses that talk about marks on the hand and on the forehead. И трябва да намериш други стихове, които говорят за белег на челото и на ръката. Now, most of you know me well enough. И повечето от вас сигурно ме познавате достатъчно добре. So you probably know what I'm going to say next. И може би се досещате какво ще кажа. Yeah. Every year you should be reading all the way through. И аз казвам винаги едно и също. Всеки път трябва да четете цялата Библия. Всяка година трябва да прочетете Библията от кора до кора. All the way through, every word. Всяка дума в Библията трябва да бъде прочетена. Maybe I told you, I don't remember when I was here last. Не си спомням последния път, когато бях тук, дали ви казах. I have a commentary on the book, a Hebrew commentary on the book of Psalms. Аз имам един еврейски коментар върху книгата Псалми. And in the beginning of it, it gives you the plan for reading through the Psalms. И в началото ти дава ти план за четене на псалмите. And it says, if you are a wise man, И казва се там, ако ти си мъдър човек, you can read 150 Psalms in 7 days. Here's the plan. ти ако ти си мъдър, можеш да прочетеш 150 псалма за 7 дена. If you're lazy, Ако си мързелив, here's the plan to read them through in 1 month. ето ти един план, който можеш да прочетеш псалмите за един месец. I wonder how many of you aren't to the level of lazy yet. Аз си мисля, че се чудя колко от вас сте на нивото на мързеливите, дето даже и за един месец не могат да прочетат псалмите. I promise you in the synagogues, Аз искам да ви кажа, че в синагогите, in this synagogue before, в тая синагога, преди да стане църква, everybody read through the Psalms at least every month. Всеки е прочитал и е слушал прочитането на псалмите поне веднъж месечно. So when they heard something new, когато те чуеха нещо ново, they could think of all the other verses in the Bible that talked about that. те можеха да се сетят за всичките други стихове в Библията, които са говорили за тия неща, за които те чуват. You know, when Apostle Paul was walking around, Когато апостол Павел се е движил наоколо, he didn't carry 24 scrolls under his arm. той не е носил 23 свитъка под мишница. He had it all up here. Той ги е запомнил всичките тук. And he expected all of you to have it all up here too. И той сигурно е очаквал и всички вие да ги знаете, да ги запомните. So when John writes to the church, И когато Йоан пише до църквите, he assumed they knew all the other verses in the Bible that talked about the mark on the forehead and the mark on the hand. той предполага, че всичките тия църкви ще знаят всички други стихове, които говорят за белег на ръка или на чело. And of course, even in the book of Revelation, we read about other people who have the mark on their forehead. И дори в Откровение има други стихове, за които се говори за белег на ръка и на чело. Well, I just said the forehead. Само на челото. So let's go to Revelation chapter 14. Нека да отидем в Откровение 14 глава. And we'll read verses 1 through 5. И ще прочетем от 1 до 5 стих. И там се казва следното. И видях, и ето агнето стоеше на хълма Сион, и с него 144 000, които носиха неговото име и името на неговия отец написано на челата им. И чух глас от небето, като глас от много води и като глас от гръм, и гласът, който чух, беше като глас на арфисти, които свираха с арфите си. И пееха като че ли нова песен пред престола и пред 4 живи същества и старейшините. И никой не можеше да научи тази песен, освен 144 000, които са били изкупени от земята. Те са онези, които не са се осквернили с жени, защото са девственици. Те са онези, които следват агнето, където и да отива. Те са били изкупени измежду хората, като първите плодове и за агнето.
By the way, it's И в interesting. устата им не се намери лъжа, те са непорочни. I thought it was interesting. Your Bible talks about them playing harps. И интересно е как в вашия превод на Библията се казва, че те свират арфи. The Greek word that's used here Гръцката дума, която е използвана в този стих, in modern Greek means a guitar. в модерен гръцки, ако преведем тая дума, означава китара. In fact, it's the same as the Bulgarian word, actually. Дори думата е същата, китара на гръцки и на български. So the 144,000 that are mentioned in these verses Тези 144 хиляди човека, които са споменати, are probably the same 144,000 that's mentioned in the other verses. са по всяка вероятност същите 144 хиляди, които са споменавани в другите стихове. Remember 12,000 from each of the 12 tribes. Нали си спомняте, това става въпрос за 12 хиляди човека от всичките 12 племена на Израел. So now these are apparently Jewish people. Очевидно това са евреи. And on their forehead И на челата им are written two names. са написани две имена. The name of the Father Името на Отец and the name of the Lamb. и името на агнето, на агнеца. And God has placed that on their forehead. И Бог е той, който е сложил този белег на челата им. Okay, they got a mark on their forehead. Те имат белег на челата си. Let's go back to Revelation chapter 3 verse 12. Нека да се върнем в Откровение 3 глава стих 12. Там се казва, който победи, ще го направя стълб в храма на моя Бог и той няма вече да излезе вън и ще напиша на него името на моя Бог и името на града на моя Бог, новият Ерусалим, който слиза от небето, от моя Бог ще напиша и моето ново име. Now notice they're going to have their name written on the forehead. Забелязвате ли, отново се казва, че ще имат написано име на челата си? So the devil is going to imitate what God does. Така че вие разбирате, че дявола ще имитира всъщност това, което Бог прави. Remember, the devil is an imitator. Трябва да помните, че дявола винаги е бил имитатор. Okay, God is a creator. Бог е съзидател, Бог е сътворява неща. Devil's an imitator. А дявола е имитатор, той само подражава. He doesn't think of new things. Той не може да измисля нови неща. He just tries to copy what God does and do it in a slightly different way. Той просто копира това, което Бог прави и го прави по различен начин. Now, when the churches received this letter from John, И когато църквите приели това послание от апостол Йоан, they did not need someone to explain this to them. не е имало нужда някой да им обяснява какво той има предвид. Because they saw people walking around all the time with the name of God on their forehead and on their arm. Защото те са виждали през цялото време хора, които са имали белег на челото си и на ръката си. So they could just walk into their city and they could say, it's going to be just like that. И те са виждали хора, които са носили тия белези на ръцете си и на челата си и се казвали, значи това, което Откровение казва, ще бъде точно като този човек. Because the Bible commands people to wear God's name on their forehead and on their arm. Защото Библията заповядва на Божия народ да носят името на Бога и Словото на Бога на челото си и на ръката си. So let's go to Deuteronomy chapter 6. Нека да отидем в Второзаконие, глава 6. And we'll read chapter 6. Глава 6. Okay, yes, 4 through 9. От 4 до 9. Имаме ли го това? Добре. Слушай, Израилю, Господ е нашия Бог, Господ е един. Да възлюбиш Господа своя Бог с цялото си сърце, с цялата си душа и с всичката си сила. И тези думи, които днес ти заповядвам, да бъдат в сърцето ти. И на тях да учиш усърдно синовете си и за тях да говориш, когато седиш в дома си, когато ходиш по пътя си, когато лягаш и когато ставаш. Да ги връзваш за знак на ръката си и да бъдат като превръзка над очите ти. Да ги написваш на стълбовете на вратите, на къщата си и на портите си. Now these are the words that a Jew says every morning when he wakes up. Това са думи, които всеки един евреин изповядва всяка сутрин, когато се събуди. And these are the words he's supposed to say every night just before he goes to sleep. И това са думи, които той трябва да казва всяка вечер, когато си ляга. And these are the words you're supposed to say as you're dying. И това са думите, които един евреин трябва да казва, когато умира. And these words are so powerful for the Jews. Тези думи са толкова силни за един евреин. That I had a Jewish friend who was a complete unbeliever. Че аз имам един приятел евреин, който е абсолютен невярващ. Just had nothing to do with God. Нищо общо с Бог няма този човек. And Второзаконие четохме, бе. Второзаконие, да. We are good.
Yeah. Go ahead. And one day I got a phone call from his wife. И един ден аз получих обаждане от неговата съпруга. She said, Abraham's dying. Казва, Авраам умира. He's in the hospital. Той е в болницата. He's in a coma. Той е в кома. Come and pray, please. Ела и се моли с него, моля те. I said, I'm not even in Florida. I'm 3,000 kilometers away. Аз си казах, аз даже не съм в Флорида, аз съм на 3000 километра от него. She said, when will you be back? Тя ме пита, кога ще се върнеш? I said, it's going to be 2 weeks before I'm back in Аз Florida. казах, поне 2 седмици ще мина, докато се върна. She said, that's just no good. Тя каза, това не е добре. 2 weeks later, I get back to Florida. 2 седмици по-късно аз се връщам в Флорида. Abraham's still in the hospital in a coma. Авраам все още е в кома в болницата. I went to the hospital. Отидох в болницата. I said these words. Казах тези думи. He died. И той почина. Unbeliever. Невярващ човек. But he wasn't going to die until someone said these Но words. той не беше готов да си отиде от този свят, докато някой не изговори тия думи върху него. Now that's how powerful these words are for the Jews. Ето колко силни са тия думи за всеки евреин. And there are 3 physical things we are commanded to do in these verses. И в тези стихове ние имаме 3 физически неща, които са ни заповядани да ги правим. Bind them for a sign on our hand. Да вържиме думите на ръката си. Put them in the center of our forehead. Да ги сложим в центъра на челото си. Does that sort of remember something in the book of Това Revelation? напомня ли ви нещо от книгата Откровение? На ръката и на челото. You know, there's 2 things that we do to our bodies. И това са 2 неща, които ние правим на нашите тела. And then the third one is that we put them on the doorposts of our house and on our И gates. третото нещо, което ние правим, слагаме го на входа на нашата врата, което се казва мезуза. Now, these things that we're required to wear on our forehead and on our arm, Тия неща, които ние слагаме на ръката си и на челото си, they're called tefillin, те се казват тефилин, which comes from the Hebrew word meaning to pray. които всъщност идва от еврейската дума за молитва. And we literally bind the name of God И on ние our hands and on our head. буквално слагаме на челото си името на Бога и на ръката си. Let's go to Matthew chapter 23, Нека да отидем в Матей глава 23 and we'll read verses 1 through 5. и ще прочетем от 1 до 5 стих. Там се казва следното. Тогава Исус заговори на множествата и на учениците си, казвайки: на Моисеевото седалище седят книжниците и фарисеите. Затова всичко, което ви кажат да правите, правете и пазете, но не постъпвайте според делата им, понеже говорят, а не вършат. Защото свързват тежки и непоносими бремена и ги налагат върху плещите на хората, а самите те не искат даже с пръст да ги помръднат. Но вършат всичките си дела, за да ги виждат хората, защото разширяват филактериите си и правят големи полите на дрехите си. Okay, so now we have a word here which probably doesn't mean anything to you. Има една дума тук в този пасаж, която по всяка вероятност нищо не означава за вас. Because you just got the Greek word written in Bulgarian letters. Защото имате гръцката дума буквално преписана с български букви. But Jesus is describing something to the Jews of his day. Но Христос обяснява нещо на евреите. And he tells his followers И той казва на учениците, които го следват, that they must obey the interpretation of the Torah that's given by the scribes and the Pharisees. че те трябва да се покоряват на тълкуването на Тората. Yeah. The ones that the interpretation is given by the scribes and the Pharisees. Обяснението и тълкуванието, което те получават за Тората от фарисеите и книжниците. And that was probably a relief to his disciples. И това по всяка вероятност беше голямо облегчение за неговите ученици. Because the Pharisees and scribes were liberals. Защото фарисеите са описани като They were liberals. liberals. Yeah. Те са били либерални. Yeah. The Sadducees were strict. Садукеите са били истинските хора. And so if you had to obey one or the other, you'd rather do the Pharisees than the Понеже садукеите Sadducees. са били изключително стриктни, всички са предпочитали да пазят той, което фарисеите казват, защото било по-лесно за пазене. Now, remember when Jesus is speaking to his disciples, И помнете, че когато Христос говореше на своите ученици, he's speaking to them in Hebrew, not Greek. той им говорил на еврейски, на хибру, не на български. You said Hebrew. That's okay. На иврит, не на гръцки. Sorry. And the early church tells us actually that the Gospel of Matthew was written in Hebrew. Ранните източници ни казват, че Евангелието на Матей е било написано на еврейски, за разлика от останалото Новия Завет. And then later it was translated into Greek. И по-късно е било преведено на гръцки. And in verse 5 Jesus uses 2 words. И в 5 стих Христос използва 2 думи, That when they're translated from Hebrew into Greek,
които когато бяха преведени, са били преведени от еврейски на гръцки, they become quite difficult. са станали много трудни за обяснение и превеждане. The first word is phylacteria, Първата дума, която е сложена тук, е филактерия, which literally means imprisonment. което буквално означава затвор. Yeah, it's kind of a strange word. Странна дума, да. And obviously in Hebrew, I mean in Bulgarian and English, they don't even translate the Greek word. They just leave the Greek word в there. български и на английски те даже не са се опитали да преведат значението на думата. Partly it's because they don't know what the word means, По всяка вероятност, защото не са знаели какво думата означава, така или иначе. and partly because there's no Greek word, there's no English word or Bulgarian word for this thing. И по всяка вероятност също, защото няма българска или английска дума за това. And in a minute I'll explain what the word means. И аз ще ви обясня какво думите означават. But we need to give you some background information Но before we нека explain. трябва предварително да ви дадем информация начална. So основна. now you remember that about 300 years before Jesus, И спомните ли си или знаете ли, че 300 години преди Христос, that the Hebrew scriptures were translated into Greek. еврейските писания са били преведени на гръцки. And you remember that's called the Septuagint. И по всяка вероятност знаете, че това превода се е наричал Септуагинтата или превода на 70-те. Okay, so that's very important to remember because when the Bible was translated from Hebrew into Greek, Важно е да се знае това, защото тогава, когато Библията е била преведена, или Стария завет е преведен от еврейски на гръцки, there were certain words that were always used to translate certain Hebrew words. са се използвали определени гръцки думи да превеждат определени еврейски думи. Now the second word in verse 5, И втората странна или непозната за нас дума в 5 стих е there's this Greek word kraspedera. гръцката дума Here we are. You can read it this way. See it. Kraspeda. краспеда. Yes. And this word literally means a border. Буквално означаваща граница. But in the Septuagint, Но в Септуагинтата this Greek word is always used to translate the Hebrew word tzitzit. това е било дума, която друга гръцка дума превежда. No, the Hebrew word tzitzit. Думата е сит. And we'll explain more about that in И a ще little ги bit. обясним тия думи по-нататък. So starting about 3 centuries before Jesus, Така че започвайки 300 години или 3 века преди Христос, the Jews were used to hearing these Greek words, евреите са свикнали да чуят тия гръцки думи and they knew exactly what the Hebrew words were for и these те things. са знаели много ясно какво е еврейската дума, коя е еврейската дума, която съответства на гръцката. So now we're going to talk about what Jesus was explaining to his disciples. И сега ще се опитаме да покажем какво Исус се обясняваше на своите ученици с този пасаж. Because remember, there's one mark for the arm and one mark for the forehead. Помните ли, че имаше един знак, който е на ръката, и един знак, който е на челото? And it's very easy. We call them shel yad of the hand. И това е много лесно. Shel yad. Шелят го наричаме. Yad. Shel of. И шелов. Shel is of. Shel is now. Yeah. And yad is this thing. Ръка. And Предмишница. the other one is called shel rosh. А другото се нарича шел рош. Rosh is the head, Рош е глава. so it means of the head. И това означава на главата. And these were the two things worn at the time of Jesus. И това са двете неща, които Исус обяснява тук. And Jesus and all the apostles wore these things. И Исус и всичките апостоли са слагали тия неща на себе си. Okay, now I have these things here. И аз си ги нося тук с мен, две от тия неща. And those of you who have decided to sit in the back, that's your fault for being so far away. И тия, които сте решили да седнете отзад, си е ваша вината, че сте толкова назад и няма да видите може би всичко. So this is the shel rosh, Това е шел рош, which goes on the head. което отива на главата. And those of you in the back, you won't be able to see this, but there's actually 4 compartments here. Има вътре 4 компонента вътре в това. So we call this the house. Ние наричаме това къщата. Bait in Hebrew. Bait. Баит. Yeah. And this thing, the straps, okay? И това са кожени каишки. Okay, the straps are very important because that's what holds it onto you. Това са много важни неща, защото всъщност тия каишки са тия, които държат това нещо на главата ти. Now, we know exactly what this looked like at the time of Jesus. И ние знаем точно начина, по който тия неща са изглеждали по времето на Исус. Because we have found one from the time of Jesus. Защото ние сме намерили такива същите тефилини от времето на Исус. And I made a photocopy of it and I enlarged it greatly so that you can see what it's like. Аз съм направил фотокопия на тия неща и съм
ги увеличил много, за да видите как са изглеждали тия неща. I only made 30 of these things. Направил съм само 30 от тия неща. So only one for a family. Само едно за семейство да има. And Deborah, I forgot to give you one. Oh. Well, sorry about that, Deborah. You'll just have to Make another copy. That's all right. She can always look at it at home. Now, Jesus accused the Pharisees of making these things too large. Исус обвинява фарисеите за правене, че правят тия тефилини твърде големи. The law is Закона казва, that the house must be more than 2 fingers wide and less than 4 fingers wide. Закона казва, че къщата трябва да бъде 2 пръста широка и 4 пръста дълга. Okay? Не повече от това. So you see, mine's right. Така че виждате, моето е точно това, което трябва да бъде. But at the time of Jesus, there were some Pharisees who were making these things really big. По времето на Исус имало такива фарисеи, които са ги правили тия неща наистина грамадни. In fact, there's a very famous story about a man who is wearing the one on his hand. И има една много известна история за един мъж, който е носил такъв тефилин на ръката си. And the strap on it. И каишката, с която е било вързано. This is a small strap. This is a short strap. Това е късата каишка. His strap was so long. Неговата каишка е била толкова дълга, that it stretched 3 meters behind him as he walked. Че вървяла каишката 3 метра зад него, като той е ходил. This one. Тази won't stretch even 10 centimeters. Няма да се разтегне даже и 10 сантиметра. You're looking at it. How can that not be hanging 10 centimeters? This only has one compartment. А това има само един компонент. Okay, and in there и вътре is a passage of scripture. Има пасаж от писанието. And in here are 4 different passages А of scripture. тук вътре има 4 различни пасажа от писанието. So now I greatly enlarged the one that you have there. И този, който вие виждате там, е много разширен, много големен образ. And it's just this house part. И само ето тази част, която наричаме къща. So originally, before I enlarged it, it was only this big. И преди те да започнат да ги увеличават, толкова е бил голям тефилина. And somebody has opened it up. И когато са го отваряли, And if you can see 4 things wrapped tightly. И вие може да видите 4 неща, които са много добре увити там и сложени. Tied with string. Can you see that? Виждате ли ги тия неща вътре в компонентите? Okay. So I understand it's only this big. И помнете, че само толкова голяма е тефилина. But in order for you to see what's inside, I had to make it almost. Но за да видите какво има в него, аз трябваше да го оголемя много. И помнете, че това е от времето на Исус. Now, inside are 4 different scrolls. Вътре има 4 различни свитъчета малки. Ще направим същото нещо. За съжаление нямаме достатъчно много, обаче ще може да копираме. Yeah, please only one to a family because I only made 30 of them. Нека да има само по едно за семейство, защото имаме само 30. So I'm sorry I didn't give you one, did I? No problem. So you'll see that there are 4 thin scrolls there. Виждате, че вътре има 4 много тънки свитъчета. And then one larger one. И едно по-голямо, по-голям. The larger one goes on the hand. По-голямото отива на ръката. The 4 small ones go one in each of these 4 boxes here. По-малките влизат в тези 4 малки кутийки вътре. And these are passages from the Bible. И това са пасажи от Библията. And then there's no way you'll be able to see this, but on each side of the house. И няма как да го видите това, но от всяка страна на това наречено къща, на този тефилин, който е къща, наричаме, is the letter Shin, е буквата Шин, which looks like the Bulgarian Sh.
която изглежда като българското Ш. The problem is on this side, Проблема е, че на другата страна, instead of having 3, it has 4 stems. че всъщност от другата страна буквата Ш е написано с 4 кръчета нагоре. It should only have 3, like the Bulgarian И sh. би трябвало да има само 3 като българската буква Ш. Why 3 stems? Защо 3? Abraham, Isaac, and Jacob. Това е заради Авраам, Исак и Яков. Why 4 stems? Защо 4? You're too spiritual. Станахте духовни. Sarah, Сара, Rebecca, Ребека, Rachel, and Leah. Рахил и Лия. We don't forget the ladies. Ние не забравяме дамите в нашата религия. Yes, we have 3 patriarchs, Да, имаме 3 патриарха, but we have 4 matriarchs. но имаме 3 матриарха. Четири. Да, 4 матриарха, sorry. Okay. This is a problem with Pentecostals. И ето един проблем, който 50-ните вярващи имат. You know, they make it all about the men. Те го правят все за мъжете. But we don't forget the women. Но ние не забравяме жените. Okay, so you see you've got the 4 small scrolls И there. виждате, че имате 4 малки свитъчета вътре. And they're tied up and they're put in the house. И те са направени на много добре свити и са сложени в къщата. Okay. The first passage Първият пасаж, който е описан там, is Exodus chapter 13. е Изход, глава 13. We'll just read verse 9, Ще прочетем само 9 стих. but in actual fact it has verses 1 through 10. Но всъщност има от 1 до 10 стих там. Това ще ти бъде за знак на ръката и за спомен между очите, за да бъде законът на Господа в устата ти, защото със силна ръка те изведе Господ от Египет. The second scroll Втория свитък has 6 verses. има 6 стиха вътре. From Deuteronomy chapter 6. От, I'm sorry, from Exodus chapter 13, От Изход, глава 13, verses 11 through 16. 13 или 11 до 13 стих. But we'll only look at verse 16. И ние ще погледнем само 16 стих. Това ще ти бъде знак на ръката ти и за превръзка над очите ти, защото със силна ръка Господ ни изведе от Египет. The third scroll Третия свитък also has 6 verses, също има 6 стиха. which is Deuteronomy 6, 4 through 9. Това от Второзаконие 6, 4 до 9. But we'll only look again at verses 8 and 9. Но ние ще погледнем само 8 и 9 стих. Там се казва да ги връзваш за знак на ръката си и да бъдат като превръзка над очите ти. Да ги написваш на стълбовете на вратите, на къщата си и на портите си. Now the last scroll, И последният свитък this is one for the head, remember, we're still talking about the head. е оня, който е сложен от тия, които са на главата сложени. It has 9 verses Има 9 стиха там. from Deuteronomy chapter 11, От Второзаконие 11 глава, from verses 13 to 21. от 13 до 21. We'll just look at verse 18. Но ние ще погледнем само 18 стих. Затова да вложите тези мои думи в сърцето си и в душата си и да ги вържете като знак на ръката си и да бъдат като превръзка над очите ви. Now, in the one for the hand, За този тефилин, който седи на ръката, there's just one scroll, има само едно свитъче вътре and it contains all those verses. и той съдържа всичките тия стихове, които току-що изредихме. So when the church received the letter from John, Така че когато църквата получава писмото от апостол Йоан and he talks about on the forehead and on the arm, и когато той говори за знак, който е сложен на челото и на ръката, no problem, they know all these verses. те веднага са разбрали, че става въпрос за евреите и тефилините, които те са носили. No mystery to them. Няма никаква мистерия за този стих. He was saying, just like you wear it, И той казва, както вие ги носите тия стихове и пасажи, the devil's going to imitate it. и дявола ще ги имитира тия работи. He's an imitator, not an innovator. Защото той е имитатор, а не иноватор. Now, at the time of Jesus, По времето на Исус, we would put these on in the morning when he got up, един мъж трябва да сложи тия неща на сутринта, когато стане, and we would wear them until we went to bed at night. и ще ги носиме, докато той е ред да си лягаме. All day long you wore it. Цял ден на работа те са ги носили тия тефилини. So if you walked around
anywhere in the Middle East in those days, че и така, когато ако ти си се разхождал някъде из Близкия изток по това време, you'd see the Jews. ти ще видиш евреите, And they had the name of God here and here. които имат името на Бог на ръката си и на челото си. No mystery. Няма никаква мистерия. Interestingly, though, there's one difference between what the Jews did and what the devil will do. Има обаче една разлика между това, което евреите са правили и това, което дявола е направил. Because there's a very strange word in this text which is Защото going to be има hard to explain. една много странна дума, която е трудна за обяснение. But it says, the Lord took you out of Egypt by a strong hand. Казва се, Бог ви изведе от Египет с силна ръка. And you will do the opposite. А вие ще направите обратното. So we always wear it on our weak hand. Ние винаги използваме нашата слаба ръка. Now, I'm left-handed. Аз съм с лявата ръка работя. So I have to wear it on my right hand. Така че моята слаба ръка е дясната ми ръка. Okay. И трябва да сложа това на дясната си ръка. It says the mark of the beast will be on the right hand. И казва се, че белега на звяра ще бъде на дясната ръка. That's going to make it very inconvenient for right-handed people. И това ще бъде много неудобно, този белег за тия, които пишат с дясна ръка или дясната ръка им е активна. How many of you are right-handed? Колко от вас използвате предимно дясната си ръка? You see the problem? Виждате ли проблем? For those of us who are left-handed, За тия от нас, които използваме лявата си ръка, that wouldn't be a problem. не би било проблем. But if you have something wrapped around your right hand and you're trying to do something, Обаче, ако ти имаш нещо навързано на дясната ти ръка и се опитваш да правиш нещо с тая ръка, it would be a problem for you. ще бъде проблем за тебе. See, the devil's not as smart as God. Защото виждате ли, по това ние разбираме още веднъж, че дяволът не е толкова умен, колкото е Бог. God says wear it on your weak hand, Библията казва, че ние трябва да сложим тефилина на слабата си ръка. so that your strong hand is able to do what it needs to do. Така че твоята силна ръка да е способна да прави това, което трябва да прави. The devil forgot to think about that one. А дяволът явно е забрал да помисли за това. You know, people give too much credit to the devil. Хората дават твърде много кредит или твърде много сила и уважение на дявола. You know, I like the verse that says one angel locks him up in hell. Аз много обичам този стих, дето се казва, че един ангел го хвърли в ада, върза го и го хвърли в ада. It doesn't say one archangel. Не казва даже, че е бил архангел. It's just one normal angel. Само един обикновен ангел го хвана, го върза и го хвърли в бездната. I mean, do you remember a verse about us and the angels? Помните ли оня стих, дето говори от евреи за нас и ангелите? We're going to rule over the angels. Че ние ще управляваме и ще съдим ангели. So one of our servants Така че един от нашите слуги is stronger than the devil. е по-силен от дявола. I think Christians give too much credit to the devil. Аз мисля, че християните твърде много се плашат от дявола. Okay, I'm going to hand out one last sheet. И имам още един последен лист, който ще ви дам. This is so you can see how these things are worn. Искам да видите как тия неща се слагат. Имам все още няколко от тия, които ми останаха. Ако иска някой, може да си вземе. You're blessed. So now you see, I told you. Oh, better. I told you that this strap doesn't hang down. И исках да ви кажа, и както вие си спомняте, тая лента, тя не стига додолу. Тя не трябва да виси. Because in actual fact you started up here. Защото всъщност ти започваш тук. And then depending on whether you're Ashkenazi or Sephardic, you either do it this way or this way. И според, в зависимост от това дали ти си сефарадски евреин или I don't know the way to say it in Bulgarian. Има две течения в еврейството. Едните са сефарадски евреи, другите са ешкенази. И от това зависи дали си ешкенаски евреин или сефарадски, на къде ще навиваш лентата, на там или насам. I'm Sephardic. Аз съм сефарадски евреин. And so we wrap it 7 times. Така че ние го увиваме 7 пъти. And then if you look on this part of the hand, и ако погледнете на тая част на ръката, you'll see what looks like the Bulgarian shirt.
ще видите това, което изглежда като българското Ш. You see that? It's three. Виждате ли, има 3 лентички. Okay, that's the letter Shin. Това е буквата Шин. And then we wrap it around our ring finger. И ние тогава завършваме, като го завъртаме това нещо около пръста, на който си слагаме, на безименния си пръст, на който слагаме пръстена си. But that's our ring finger. Обаче ние слагаме халките си на този пръст, на средния пръст. And as we wrap it around our ring finger, И докато го увиваме около пръста си, we read the verse from the Bible that says God will marry us. ние четем един стих от Библията, който си казва, че Бог ще се ожени за нас като нация. And then we wrap it around our И hand. тогава го увиваме отново около ръката си. And when you are finished, we've got about that much left. И когато сме свършили, трябва толкова сгоре-долу да остане. And we just tack it inside. И просто го вкарваме, подпъхваме го. So now, if you lived at the time of Jesus, И ако ти би живял във времето на Исус, and you saw a Jewish man, и ти видиш един еврейски човек, един this is еврей, what you would see. ето какво би видял. And there's the name of God on the forehead, and there's the name of God on the hand. И този човек има името на Бога на челото си и има името на Бога на ръката си. So they get the letter from John. Така че те взимат посланието на Йоан, на апостол Йоан. It's very simple to them. They know И за exactly тях- what John is talking За about. тях те веднага са разбирали какво апостол Йоан е им писал и за какъв Белег говори. All right. Now, I deliberately made this a little bit shorter tonight because I figured there's going to be questions. И нарочно го направихме цялото поучение тази вечер малко по-кратко, защото съм сигурен, че имате много въпроси. Because I just told you something that's completely different probably than you've ever heard before about the Аз mark of the току-що ви beast. казах нещо, което е напълно различно от това, което вие сте чували за Белега на Звяра, по всяка вероятност. If you live in the end times, Ако ти живееш в последните времена, you will have a mark on your forehead and on your arm. ти ще имаш белег на челото си и на ръката си. The only question is, whose name? Единственият въпрос е, чие име ще носиш на челото си и на ръката си. That's the only choice you'll have. Това е единственият избор, който ти ще имаш. Кое име да носиш? Okay? All right. Any questions? Някакви въпроси? Where can we buy those things? Well, you can order them from Israel, but I'll warn you, they're very expensive. Може да ги поръчате от Израел, обаче са много скъпи. You should probably tell that this. Yeah, I probably bought this set. По всяка вероятност ги купих преди много. Аз не помня кога съм ги купил, преди доста време беше. At least 30 years ago. Може би поне 30 години. At least. Поне преди 30 години. And I bought the cheapest ones I could find. И аз купих най-евтините, които можех да намеря. And I think I spent $400. Мисля, че дадах $400 тогава. Um, Are they for Christians? well, Християни трябва ли да имат такива неща? if you're alive in the end times, Ако ти си жив в последните времена, you can ask me that question then. тогава може да ме попиташ този въпрос. For now, the answer is no. За сега отговорът е не, тия неща принадлежат само на еврейските вярващи. But eventually, we'll have to answer that question a different way. И ние ще трябва да отговорим на този въпрос по различен начин. Okay, Rosh goes there. Okay. Any more questions? Тони? Let me help. That's all right. I've got it. Why, when they go to bed, they have to remove the tefillins from their hands and foreheads? It'd be very inconvenient to wear them to bed. Няма да е много удобно да спиш с тях. Защото това е като на челото ти и на ръката. God is rather practical. И Бог е също много практичен. You know, and if you, I mean, even this thing on our head, we don't wear it to bed. Даже и кипата или шапката, която нося, ние не ги носим в леглото тия неща. People who wear glasses, Хората, които носят очила, they don't wear them to bed. те не ги носят в леглото, нали? Не си лягат с очила. Because you'll roll over and you'll break them and. Защото ще се претърколиш, ще ги щупиш. Okay, so that's why we don't wear them at night. Ето защо ние не ги носим. But there also is a spiritual reason too. Но също има и духовна причина за това. Now just a second here, I got a
Yes. Okay, so when we wake up in the morning, Когато ние се събудим сутринта, we have a blessing that we say. имаме едно благословение, което ние изговаряме. We have a lot of blessings we say in the morning. Ние имаме много благословения, които трябва да изговаряме всяка сутрин. But one of them is, blessed are you, Lord our God, King of the universe. Едно от тях е благословен си ти, Боже, царю на вселената, Who returned our soul to us this morning. който си възвърнал душите ни тая сутрин. You see, when you're asleep, Виж, когато ти спиш, you don't have, your soul doesn't work with your desires. твоята душа не работи според желанието ти или ти не си в съзнанието си. Okay, and all of these things are about modifying our desires to align with God's will. А всичките тия неща са за да модифицираме ние нашите желания според Божията воля. Okay, so for instance, I'm sorry, I've got to do this because otherwise I can't see you back there. David says, "Bless the Lord, oh my soul." Давид, например, казва: благославяй душа моя Господа. Your soul can't bless God when you're asleep. Твоята душа не може да благославя Господа докато спи. Okay, so the part of the purpose of these things is to modify the actions of your soul. Част от желанието, от целта на тия неща е да модифицира твоите желания да бъдат според Божията воля. In fact, most of the laws in the Bible are about trying to get your soul under control. Повечето от заповедите в писанията са за да накарат и да подложат твоята душа да бъде под контрола. But they don't apply at night when you're asleep. Обаче те нямат никакво значение през нощта, докато ти спиш, защото всъщност не си в контрол на своята душа. So there is a practical purpose and a spiritual purpose. Така че има и практическа цел и духовна цел на това. But the practical purpose is the more important one. Обаче в случая практическата част на нещата е по-важна, защото не можеш да спиш с тия неща стегнат. By the way, have you noticed that it was only the women who had to do this? Only the men who had to do this? Забелязвате ли обаче, че само мъжете трябва да носят тефилини, не жените? God assumes that the women's souls are much better than the men's souls. Според Стивън, предположението на Бога било, че женската душа била много по-добра от мъжката. We can argue on that. Well, if you argue, you'll argue with God. I don't know if this is the explanation. Yes, go ahead. I heard very interesting thing. The blessings you have to say in the morning. Are you saying them only to God, or you can bless people too? No, we bless God. Ние благославяме Бога. We have about, I've never actually counted, but there's about 100 blessings you say every day to God. Аз никога не съм ги броил, но има около 100 благословения, които ние трябва да изречеме към Бога. I mean, maybe some of you have seen this movie, Fiddler on the Roof. Може би сте виждали този филм. Which one? It's called Fiddler on the Roof. The person who plays the guitar, the violin. Цигулар на покрива. Never heard about it. Okay, well, if you ever get a chance to see that movie, it's very interesting. Ако имате възможност да видите този филм, много интересен. And in that film, somebody asked the rabbi, "Is there a blessing for the czar?" Някой попитал равина, има ли благословение за цара? The rabbi says, "There's a blessing for everything." Има благословение за всичко, казва равина. Lord, bless him and keep him far away from us. И благословението е: Господи, благослови го и го дръж далеч от нас. Кой имаш предвид? Пита дали са приятели. Ашкенази. Did you get the question? No. The question is about the Ashkenazi and Sephardic Jews. Are they okay between themselves? Oh yeah, we have our own traditions. Ние имаме просто различия в традициите. Yeah, and I don't remember whether I've ever told you this story, but Аз не помня дали съм ви казал тази история, но I was part of a new synagogue. Аз бях част от една синагога, която беше наречена Нова синагога. And after about 5 years we got a rabbi. И след 5 години дойде един равин. It may seem strange to you, but you don't need a rabbi to have a synagogue. You don't need a rabbi to have a synagogue. Може да ви изглежда странно, но за нас не е нужно да имаме равин, за да имаме синагога. And the rabbi we got was и равина, който дойде, from one of the Ashkenazi groups. Беше от една от ашкеназските групи. And he had completely different traditions than my traditions. И той имаше съвършено различна традиция от нашата традиция. And so Passover was coming, just like it is now. И дойде Пасха, както е сега Пасха.
And so I said to him, I said, look, I know you're Ashkenazi, you know I'm Sephardic. И ние си говорихме тогава с него, казах, аз разбирам, че ти си ашкеназски еврей, пък аз съм сефарадски. But now this is an Ashkenazi synagogue. Обаче това е ашкеназка синагога. And I know that during Passover, И знам, че по време на Пасха, you're not allowed to eat anything made from corn, че не ти е позволено да ядеш нищо направено от семе, or beans, или боб, or rice. или ориз. But we do. Обаче ние си ги едем тия работи. What should I do? Какво да направим сега? He said, what did your father do? И той се обърна към мен и ме пита, какво баща ти правиш? I said, my father ate. И каза, баща ми ядеше. He said, your father was right. И той каза, баща ти е бил прав. But my father did not eat. Обаче моя баща не ядеше тия неща. And my father was right. И моя баща също беше прав. So long as that's your tradition, keep with it. Така че по един начин за нас това беше, докато това е част от твоята традиция, не е проблем. Говорим за евреи, нали, обръщайте внимание. Говорим за еврейска култура, да не вземе някой да... And so we all know the Ashkenazis do it one way, the Sephardic do it the other way, and whichever way your father did it, that's the right way. Така че ние всички знаем, че сефарадските и ашкеназските евреи имаме различна традиция и всъщност спазваме просто традицията си в посока това, което правят бащите ни. And by the way, like I told you, he came from a subgroup of Ashkenazi. И както ви казах, равина дойде от подгрупа на ашкеназските евреи. And he had to have 3 different prayer books on the table in front of him. И той винаги имаше 3 различни молитвени книги на масата пред себе си. And he would say, okay, Ashkenazi, you're on this page. Sephardic, you're on this page. Lubavitcher, you're on this page. И той казваше, сефарадските са на тази страница, ашкеназските са на тази страница. Любавичките евреи, това е течение религиозно на Любавички равин. Then he'd say, Ashkenazi, be quiet for a while, because the Sephardics have got an extra prayer here. Каза, мъкнете малко ашкеназите да млъкнат, да може сефарадите да се молят сега. So we had 3 traditions going on at the same time in one synagogue. Така че ние имахме 3 традиции, които се случваха в една синагога. Jews are not like Christians. Евреите и християните са доста различни. But maybe we've got more than one pastor here and you have a slightly different tradition than this church. И по всяка вероятност има различни служители тук на това място, които биха направили нещата по по-различен начин. Okay, no problem. За нас това не е проблем. All right. In the very back there. Peter. Peter, I'm sorry, I didn't see you in the front, Peter. Is there any connection between the calendar, the Lord's calendar, the Jewish calendar, and the last days? Because the story is telling us that Jesus was betrayed by people. Actually, he was betrayed on Passover. We are seeing that the Lord is using the Jewish calendar, and in the right time in the Jewish calendar, things with Jewish happen. Is there any connection between the Jewish calendar and the last days? I could take a weekend to tell you the answer to that question. Трябва ми цял уикенд да ти отговоря на въпроса. Let's say that God believes his calendar is right. Нека да кажем следното. Бог вярва, че неговия календар е правилния. And on God's calendar, и на Божия календар или на еврейския календар, it does not honor Julius Caesar. В еврейския календар няма почит към Юлий Цезар. Remember that you've got the month called July? Нали знаете месеца Юли, че е наименуван на един римски император. And there's no month honoring the god Janus, January. И няма също в Божия календар няма месец, който почита Бог Янус, който е месец януари. About half the months in your calendar honor foreign gods. Половината от месеците в светския календар, който ние ползваме, почитат фалшиви богове. And God won't even speak those names. И Бог даже не ги вижда тия имена. So you sort of have a choice to say you're right or God's right. И ние отново имаме този избор да кажем, че Бог е прав или ние сме прави. Едно от двете ще е вярното.
I'm sorry, but that's the only choices. Това са единствения избор, който можеш да направиш. Или ти си прав, или Бог е прав. And God gave Israel a calendar. Бог даде на Израел календар. And that was all of the people of God in that time. И по това време всички Божии хора бяха евреите всъщност. Единствените Божии хора на земята бяха евреите. And when you were grafted into Israel, и когато ние бяхме имплантирани, когато ние бяхме присъдени на Израел, God didn't change Israel's calendar. Господ не промени еврейския календар. Okay? Нали? So God still does things on his calendar. И Бог, аз вярвам, че все още прави нещата по своя си календар. And every event in the New Testament всяко събитие в Новия Завет is in some way related to God's plans. Е по някакъв начин свързан с плана на Бога. And all of his plans are written down on his calendar. И всичките негови планове са написани на неговия календар. So that's the real short answer to your question. Това е много краткият отговор. Okay. A minute ago, you said that we don't have to wear those things till the last. Well, no, what I said was, in the last days, ask me the question again. Аз казах, питайте ме в последните времена, ще ви кажа тогава отговор. When are the last days? Because many people in the history are saying that those are the last days. Those are the last days. Okay, this sort of goes back to his question. Историята се връща обратно към въпроса, който пастор Петър зададе. Because the Bible says 1,000 years are as a day to God. Библията казва, че 1000 години са като един ден за Господа. The Jews understand that the Adamic race will last 7,000 years. Евреите вярват, че света ще съществува само 7 дена. Адамовата раса ще съществува само 7 дена. 7000 години, което. Okay. So the last days така че последните дни the days after the third day. Така че after the third day? Yes. Така че последните дни са след третия ден. Because the seventh day is the millennium. Защото седмия ден е милениума. Okay. So that's 3,000 years. И това са 3000 години. So we are in the last days. Така че ние сме в последните дни. And because we've already gone from the time of Adam to now, we've gone for over 5,000 years. Защото от времето на Адам до сега са минали около малко повече от 5000 години. Но there's a difference between being in the last days. Има разлика между това да бъдеш в последните дни, the last 3,000 years, последните 3000 години, and being at the end of the age. И да бъдеш в края на века. And tomorrow we'll talk about the end of the age. И утре ще говорим за края на деня, на края на века. Okay. Now it's time for the man in the back to ask the question. Оля? How do you recognize people who are false Christs? Well, anybody who comes saying I am the Christ, всеки, който дойде и каже аз съм Христос, you know it's false. Ти знаеш, че е лъжец. Believe it or not, people actually are deceived by these people. There are people who are deceived. Има хора, които са измамени от тия хора. You know, in every century there have been people who are deceived by people saying I'm the Christ. Всеки век е имало хора, които са казвали, че са Христос, и е имало хора, които са били измамени от лъжехристи. And we're not just talking about people saying that they were Jesus. Но не говорим просто за хора, които са казвали, че те са Исус. And we'll talk about that tomorrow too. И също ще говорим за това утре. We gotta leave something for tomorrow. Трябва да оставим някои неща за утре. Yes. Go ahead. What's between both of those, the Sephardic and the Ashkenazi people, how they treat Christians? They don't even know what Christians are. Те даже не знаят за какво става въпрос между християните. Let me try and I'll give you two quick stories. Ще ви дам две много бързи истории. 1974. 1974 година. I was in Israel. Аз бях в Израел. And I heard two Jews talking. И чувам двама евреи да си говорят. And they said, "Yeah, we've heard of these Christians." И те казват, чухме за тия християни. They follow that Gentile who wants to kill the Jews. Те следват оня езичник, дето иска да избие всичките евреи.
And that's all they knew about Christians. Това е което те знаят за християните. Because for 2000 years, the first things Christians did was kill Jews. Защото преди 2000 години, 2000 years ago, For the last 2000 years. за последните 2000 години всичко, което, или много от това, което християните са правили, да избиват евреите. According to Catholic accounting, според католическите записи, Christians have killed 23 million Jews in the last 1,700 years. Християните са избили 23 million Jews. 23 милиона евреи за последните 1700 години. Okay. All in the name of Jesus. Всичко според тях в името на Исус. So that's what Jews knew about Jesus. Ето какво евреите мислят за, някои от евреите мислят за християните. And then about, I think about 10, let's see, what you came here in 2007? Okay, so this must have been 2004 then. През 2004 година някъде. I was flying from Bulgaria to somewhere in the United States, I don't Аз remember where. летях от България за някъде в Щатите. It was just before Passover. И беше точно преди Пасха. In fact, because I was going back to celebrate Passover. Защото аз отивах в Щатите да празнувам Пасха. And I had to fly through Vienna. И трябваше да летя през Виена. And so I'm in the international terminal in Vienna. И аз съм в интернационалния терминал в Виена. And it's about, I think it's about 8 o'clock in the morning. I don't И remember мисля, the че е exact около time. 8 часа сутринта. And a Jew comes over to me. И един евреин идва при мен. He says, we need a minion. И казва, ние имаме нужда... Minion. Minion. What's Yeah. minion? Minion means we need 10 men so we can start praying. В еврейската традиция те трябва да имат 10 мъже, за да започнат да се молят. Трябва да съберат 10 мъже преди да почнат да се молят. They only had 9, so they grabbed me to make the 10th. Така че те имали само 9 и казват, трябва ни още един, за да почне молитвата. Now, here we are in the middle of the international terminal. И ето мен по средата на интернационалното летище в Виена. Imagine this, please. Представете си го това нещо. And you've got all these Jews, И ти имаш тия 10 мъже and we're praying. и ние се молим. That's how we pray. Like this. We pray Така ние се молиме, като се Okay. навеждат напред. You can imagine people were watching. Представяш си хората как ни гледаха. Did I drop some? You keep up. Oh. You keep up. Okay. Yeah, Yeah. good. So when we're finished, Когато ние свършихме, some Christians come to me. няколко християни дойдоха при мен I said, "What were you guys doing?" и ни казаха, какво правите бе хора? So I tried to explain it to them. И аз се опитах да им обясня за какво става въпрос. Now the Orthodox Jews are looking at me. И сега пък ортодоксалните евреи, тия религиозните ме гледат. What are you doing talking to these Christians? И що говориш те с християни? So I went back and I said, "Listen, И отидох при тях и им казах, виж какво? they were just asking questions." Те просто питат въпроси. And the man said to me something very interesting. И този човек ми каза нещо много интересно. He said, "Yeah, we've heard about these Christians. Каза, бе, чуваме за християните. They come at Passover and they have their own seder Те идват на Пасха and have their own Passover service. и те си имат техни си служби за Пасха. And they come at the Feast of Tabernacles and have their own thing. И даже идват и празника на Шатроразпъване и си правят пак празници в Израел. And that's all he knew about Christians. И това е всичко, което този евреин знаеше за християните. And I thought, well, that's a vast improvement over И 1974. си казаха, бе, това е голямо подобрение от 1974 година. But that's all they knew. Но това е всичко, което те знаят. So, yeah. Christians have not been good about explaining themselves. Християните не са били много добри в това да представят кои са те. Okay, lady back there had a question. Are there historical testaments using the tefillins before the Babylonian? Are you asking historical or physical? Исторически ли питаш или физически? Do they have any kind of documents? Are they coming? Okay, I understand the question. We know
that they obeyed the commandment. Ние знаем, че те са се покорявали и подчинявали на заповедите. We don't have any physical evidence of what it looked like at that time. Ние нямаме никакви физически доказателства за това как са изглеждали тогава нещата. Now remember that we're going back now more than 2,600 years ago. Така че ние се връщаме, нали, този момент, за който говорим, е връщане пред 2600 години. We do know that at the time of Ezra and Nehemiah, Ние знаем, че във времето на Ездра и Неемия, that they were doing it this way. те са го правили по този начин. But when it comes to physical evidence of things prior to the destruction in 587 BC, Но ако ние питаме за някакви физически доказателства за преди разрушението през 587 година преди Христос, we only are just now beginning to get archaeological evidence. ние чак сега започнахме да получаваме някакви исторически доказателства, някакви археологически доказателства. Yeah, and even this thing that I showed you, Дори и тия неща, които ви показвам, although it was discovered about 30 years ago, въпреки че това е било открито преди около 30 години, it was probably just 5 or 6 years ago before the information was finally released. Само преди 5 или 6 години информацията излезе наяве. Part of the problem we have is that the old city of Jerusalem, който ние имаме, че част от старата част на Израел, което на Иерусалим, well, the United Nations wants to give that to the Muslims. Обединените нации искат да дадат голяма част от Иерусалим на мюсюлманите. And as a result, digging there causes huge international problems. И като резултат от това, ровенето там или изследването на подземните пластове предизвиква интернационални проблеми. Well, we better not get more into archaeology. Ще говорим за археологията повече. I subscribe to a magazine called Biblical Archaeological Review. Аз съм се абонирал за едно списание, което се нарича библейски археология. And I've been subscribing since 1974. От 74-та година го получавам. And the information that we have now is 100 times what it was in 1974. И информацията, която сега получаваме, е 100 пъти по-добра от това, което сме получавали в 74-та година. And we are now able to И сега сме способни да show that many of the things that it says in the time of David were actual real things. Че много от нещата, за които се пише по времето на Давид, са писани в Библията, са реални неща и реални събития случили се. But as far as I know, that one that I've given you the image of is the oldest tefillin we've found. Това е образ на най-стария тефилин, който сме намерили. But we have found one of these scrolls from a tefillin. Са намерени един от свитъците на този тефилин. That goes back to before the time of Isaiah. Който е от преди времето на Исаия. Whether they think it was actually from one of the mezuzahs we put on the door, though. И те може би си мислят, че е било от една от мезузите, които се слагат на вратите. Значи това, което го виждате, тефилините, те го имат в едни малки цилиндърчета, които се слагат на вратата под определен наклон. But so we know that at least from the time of Isaiah they were doing it like we do it now. И ние знаем, че те са го правили по времето на Исаия, както ние днес ги правиме нещата. But that's the oldest of these wrapped up scrolls that we have. Това е най-старото крижалче, което ние сме намирали и свързва тефилина с нашето време. Last question. Okay. Последен въпрос. Един лесен въпрос. Понеже има много теории. Ние имаме нужда от труден въпрос, бе, човек. Лесните ги знаеме. Шегувам се, да. He said an easy question. I said, we know that the easy questions. Give me a hard one. I think we can rely on him to give us a hard one. Yeah. Кой е написан на книгата Евреи? The book of Hebrew, who wrote that book. Кой е написал книгата Евреи? Тя няма автор в заглавието. Clement, who lived in Rome. Климент, който живеел в Рим. Well, he was born just about the time that Paul dies. Той е роден точно във времето, в което Павел умира.
Somebody asked him, who wrote the book of Hebrews? Някой го питал, кой е написал книгата Евреи? He said, only God knows. И той каза, само Бог знае отговора на този въпрос. So, if in those days it was still only God knows, today is И still ако only God даже и knows. в ония времена е било само Бог знае, значи днеска със сигурност е само Бог знае. Most likely it's somebody we've never heard of. По всяка вероятност е някой, който ние никой не сме го чували до сега. Because there's no ancient statement about the author. There is no There's no ancient... ancient statement about who wrote it. Нямаме никакви изявления, никаква информация кой е написал тази книга. It was probably written by an elder in the congregation По всяка вероятност е написано от презвитер, който е бил част от събранието, who was traveling with some other elders който е пътувал с други презвитери and writing back to the congregation. и е писал обратно към събранието, на което е бил презвитер. We know that much is for sure. Ние знаем до тук със сигурност. But who, Но точно кой, as Clement said, only God knows. както Климент казва, само Бог знае. Yeah. Thank you so much. Okay. Нека да го аплодираме. Благодарим много. Добре, мили приятели, искам да ви напомня, утре сутрин започваме от 10. Ако днеска сте били благословени, това ще е нищо в сравнение с това, което ще бъде утре и ще е после нищо в сравнение с това, което ще стане в неделя. Още веднъж искам да ви помоля да ни помогнете за живото излъчване на нашето предаване, нашите предавания в Българска християнска телевизия. Отзад имаме кутийка, може да пуснете вашето дарение там. Благодаря на всички, че дойдохте тая вечер. Съжалявам, че не можахме да отговорим на всички въпроси. Видях ръце. Надявам се утре да имаме повече време. Ако сте свободни, заповядайте. Добре, може да се изправиме, да благословим някого, да стиснем някоя ръка, да се усмихнем на някого и да си идем с Божия мир. Очаквам ви утре малко преди 10.